като светкавица. Фил, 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 фил. Станах на светкавицата Макуин, хихи. Сега мога да се шмугам навсякъде, обаче нищо не мога да стигна. Не е честно, бабо, сега ти си като великана, аз съм като гном и ти искаш да ме прегазиш. Отивам да се завра в това шкафче, тук се чувствам най-полезна. Оф, ама сега огладнях. Винаги съм се чудила как баба Гърнушка знае постоянно къде съм и това очо отдавна го подозирам, затова сега специално ще стана, ще го бутна и ще го обърна. Аре бе, обърни се, бе, сега е тази пикладовта са. A few moments later. Както казах и ще я обърна, сега ще погледа пода да има малко разнообразна гледка. Айде, тъй или иначе вече си тук, идвай да гледаме русалки или малката булка, ти избираш.